Господин Сакалев, един от най-обичаните футболисти на ЦСКА в близкото минало. Честит празник първо. Какво означава празникът, този юбилей? Празникът е... Всеки празник е нещо голямо, но този празник е много по-специален за мен, защото 70 години от такъв велик клуб да празнуваме с всички армейци, това е една голяма радост за всеки един футболист, човек, който е дал на този отбор и най-вече хората, които го обичат. Това са феновете. Надявам се в днешния ден наистина стадион Василевски се напълни и да направим такъв незабравим празник с една прекрасна победа над ЦСКА. Кой е момента, който най-добре си спомнят от престоя в ЦСКА? Не са един и два, но пък този, който сега ви изплува в съзнание. Те точно в момента ми изплуват точно два много ярки спомена. Първия, когато стъпах на стадион Българска армия с Стойчо Войнов на пресконференцията, и втория, първия ми гол от ЦСКА с задната ми ножица. Това са може би спомените, които винаги ще останат в моето съзнание. Аз си спомням един фал с глава. Изпълнен? Да, с Христо Янев беше този фал. Беше така атракция на самия стадион. Така беше всичко за публиката. Какво бихте казал на младите армейци, които днес тук също демонстрираха своите футболни умения от школата, на феновете на ЦСКА? Ами да вярват повече в себе си и да дадат всичко възможно, за да може един ден да живеят много по-големи мигове, които съм живял аз с ЦСКА.